Всяка година милиони животни мигрират към дома, но някои се ориентират по-добре от други. Чакайте, това не е Ню Йорк. Казах, чакайте, не е Ню Йорк. Как да прекусим Европа, без да привлечем внимание? Какво? Внимание! Засякохме диви животни на свобода! Свържете ме с капитан Дюбоа от ветеринарната служба! Горките животни, имате работа с мен. Куките! Какво ще правим? Не се сливаме с тълпата. Тук не е Африка. Пуснете ни вътре! Давай, братле, давай! Благодаря, слизаме на следващата гара, за да се върнем в Америка. Ние отиваме в Америка също! Какво? Може ли с вас? Уоу! Този влак за църква и животни. Ама ние сме цирк. Какъв ти е номерът? Цирка, афро, цирка, афро, цирка, афро, хопала, хопала, афро! Стига, бе. Това лято За да се върнем у дома, ще измислим нещо, което направо ще зашемети всички. Аз ходя по мъже! Не! те са готови на всичко, за да се върнат у дома. Ще гърмим стопа! Струваше си цената на билета. Бягайте, но няма да спасите кожата. Какво е това? Зебрите не карат! Само пингвините и хората могат! DreamWorks представя Мадагаскар 3 на 3D. Ей, това не е първа класа. Някога да са ти казвали, че приличаш на супермодел? О, каква жена!